Намираме се в Регионален исторически музей град Сливен, доктор Симеон Табаков се казва. Сградата, която ще видите, на времето е била жилищна сграда и е била построена за синът на Добри Желязков фабрикаджията. На по-късен етап вече живее и неговият внук, който се е казвал като него, Добри Желязков. Всъщност една от наследниците дарява сградата на общината и тя се превръща в музей. Музейната експозиция е разположена на 3 етажа, като на първият и вторият етаж всичко е археология. Всичко е намерено тук в Сливенският район и по-точно селата около Сливен. А на третият етаж имаме временна изложба на възрожденско оръжие. Освен експозицията, на първият етаж има обособено помещение за работа с деца по проект "Ваканция в музея". Тук идват деца, които научават за историята, предметите, които се намират в Регионален исторически музей. А също така ги водиме и на другите обекти, които са към Регионалния исторически музей.